И така, драги зрители, добре дошли на играта между Ninjas in Pyjamas и Basically Unknown. За втори път, втори дубъл, но този път Basically Unknown успеят да продължат напред с решителна победа в това Best of 3 срещу Ninjas in Pyjamas, за да дадат на нас зрителите удоволствието и да накърнят честта на тези домакини шведите. И да ги оставят с пръз в устата, да видим дали ще се случи това. Ще е много приятно да го видим от нашия малък екран. Urcha и Carlyan за Basically Unknown, Queen of Pendy, Sruptor, за Ninjas in Pyjamas. Бановете са Magnus на Rise, Sundying, Shadowfiend, Gyrocopter, от страната на NiP и Leshrac, Yo и Axe от страна на Basically Unknown. Нали няма да премахнат сега и Spirit Breaker, друг отвратителен герой. Да видим какво ще се случи. Дримър, тук ли си? Не. Не си бил тук, добре, хубаво. Кажи сега какво мислиш за началото на този драфт, как... Магнус е премахнат, именно. Но той е на Райс. Да, така е. Именно на Райс е. Имат някакъв замисъл, Ninjas in Pyjamas явно. С този дизруптор. И Queen of Pain. Надали случайно пикват ето как тия два героя. Basically Unknown си взимат по-скоро герои, с които са добри за момента. Взимайки Shaker за Relax и Lion за евентуално стоманен. Да. Интересно как ще продължат. Сварк за никой. Интересно, интересно. Сварк е един от героите, които никой доста добре играе. Чувства се комфортно с него. Правил е зверски отигравания с него. И ако го оставят да се нафарми, определено Ninjas in Pyjamas ще има доста сериозни проблеми. Urchaker, Lan и Сварк, герои, които дават на Basically Unknown страхотни възможности за Initiation. Всеки един от тия герои има на свое разположение инструменти, които да му позволят да се тъпне файтовете за своя отбор. А и демидж от тях е доста така сериозен. Lan и Сварк определено могат да изпарят един таргет за 0 време. Queen of Pain също може да бъде просто глобална, дори да няма възможност да използва своя блинк, за да избяга. Така че определено ще бъде много интересен гейм в конкретната ситуация. Clockwork. Да, Clockwork за Ninjas in Pyjamas, Queen of Pain, Disruptor, Clockwork. Имат страхотен initiation пичагите, даже нямат нужда от Kinetic Field, за да си правят повечето от киловете с Clockwork и Disruptor. Когато успее да вкара Clockwork добре върху може би двама човека, ще бъде наистина пагубно за Basically Unknown това. Но да видим с какво ще се здобият като четвърти пик. Urchaker, Lan, Сварк остават само Midlaner и Offlaner, освен ако Urchaker не е Relax, което е доста възможно, така че очакваме да видим какво ще изберат Basically Unknown, дали няма да бъде един Witch Doctor. Така, спасението на Basically Unknown в конкретната ситуация, определено имат сетъп за този герой. Става доста гриди, ако го вземат. В такъв случай, ти какво би предложил? Може би някой по-дефанзивен сапорт, може би Winter Wyvern, може би Dazzle, например, какво? Да, Dazzle не е лошо. Не знам, мисля да... Може би Skyrat? Филио не е лош Skyrat никак даже. Everybody! Се възва и също Clockwork не е лошо. О, имаме Лина, това е Arise с тази Лина най-вероятно. И остава за Basically Unknown само един саппорт, така че той ще бъде последния тим избор да герой, който евентуално може да замести, може да бъде... Де да знам, Лината по принцип ще отиде на Arise, да, но за мене лично тая Лина е нещо като доста флексибъл избор, в смисъл гъвкав е, можеш да играеш на саппорт позицията, можеш да играеш и на кор позицията, няма значение. Urchaker е на офлейна, което е най-вероятното нещо за Relax.
сериозно се замислям дали Basically они си оставят вратичка да отреагират на нещо, което Ninja Sin Pyjamas биха могли да вземат с някакъв друг мидлейнер, но при положение, че сме виждали преди Arise да играе тази лина, пък и е бан от неговият Магнус, малко така трудно ми се... Да, премахнати са, но все пак замислете се, драги зрители, Basically едно колко силен бърст композишън има, това е рая на пиковите. Лян и Лина, о боже мой, това ще бъде унищожително. Дори един Queen of Pain няма да се притеснява особено това нещо. Temple Assassin снимат обаче от Ninja Sin Pyjamas. Виж, Сларка може да се справи доста бързо с това Refraction, но... голям проблем ще е реално погледнато за Basically, ако не вземат някакъв по-dedicated герой, някакъв по-отдаден на това да се справят именно с този Refraction, не виждам някакъв лесен начин на този етап да се премахва тая изключително силна магия. Джакиро и Веном Асър, разбира се, един от тези два героя би бил страхотен, а дали не, даже един Джакиро с този Чекър би бил изключително добър избор. И все пак, ще имат ли достатъчно сила? Ще имат ли достатъчно сила по време на тимфайта да удържат на Ninja Sin Pyjamas, защото те пак са заформили много, много добър композишън по дяволите. Queen of Pain, Disruptor, Clockwork, Templar, Assassin, God damn, това определено ще бъде много, много неприятно. Премахнате помежду, впрочем, от страна на NiP, Beastmaster, герой, който определено в комбинация с Лян и Лина трябва да имаш предвид, че може да те унищожи във всеки момент. Те си мислят, че Earthshaker ще бъде support, но ако бяха погледнали, ако бяха, в смисъл не е изключено, въобще не е изключено, но и именно това се случва. Broodmother за Relax, интересен избор и определено герой, който може да се справи с Templar Assassin, може да бъде изключително сериозен трън в задника на Ninja Sin Pyjamas и реално може нон-стоп да креатва спейс за Сларка, което е по-важното, за да може той да вземе някой друг левел голд парички и да се здобие с нужните му айтеми, скади и така нататък, което е айтем, който има така просто нужда от много така просто отдаване на фарминг или просто много добри убийства да влезат за Сларка, но да видим какво ще изберат на края NiP. Какво мислиш, че ще бъде това? Сапорт, в крайна сметка, но какъв? Кой? Да. И при положение, че Templar Assassin е мидлейнер, в такъв случай Queen of Pain къде ще бъде? Най-вероятно на сейф лейна. Да. Някакъв други. При положение, че има ти Clockwork. Да, Gyrocopter е банал дори от тях. Ще да кажа, че Gyrocopter е, въпреки че е по принцип доста добър кор герой, бива избиран и като саппорт, често като четвърта позиция. Дали ще има място за него обаче е доста въпросително по принцип. Рубик решават да вземат. Герой, който определено може да им свърши много работа срещу Лан и Лината, срещу Earthshaker-а, о боже мой, всичките тези герои от Basically Unknown имат какво да дадат на този Рубик и определено трябва да се притесняват от това. Нямат нещо. Как да го убият достатъчно бързо. Дали нямат. Двата отбора вече събират своите сили, избират кой какво да играе и се позиционират в играта. Това е, драги зрители, Best of 3, Loser Bracket, или биеш, или си тръгваш. Това е ситуацията тук и двата отбора вече са в самата игра. Започваме. SEALKID с Рубик към топлината се насочва той. Limp с Templar Assassin, Jansen Fan с Clockwork. Имаме на Disruptor-а управител Handscan и ерата ще играе с Queen of Pain. А пък за Basically Unknown. Standing 30-12, иначе казано Arise над Lina, Nico Baby с Swark, Stomayan на Lion, Pyrivo с Earthshaker и Broodmother в ръцете на Relax. Да, бейби, така Relax вече се е позиционирал плътно до тази руна и има възможност да избяга, да видим дали има детекшн от страна на противниците. Handscan мъдро се запасил с тези сентри лардове. Определено трябва да внимава тук Relax, въпреки че има така
бърз изход от неприятната ситуация. Определено така би било много... удари тук ера. Ще видим. А пък трябва да внимаваш, защото пък Рубика... Един от тия герои, които... Не, Хенскен има сентри лардове и ще изчакат специално за баунти руната и дали той ще се опита да вземе де-факто, за да използват тоя ресурс сентри ларда, определено ще си струва за форсблот, но реално погледнато искаш да си спестиш колкото се може повече разходи, дори като петица. Каквато е... Всъщност Дисърптъра може би в конкретната ситуация ще се окаже четворка, но те с Силкит горе-долу ще си, нали, си разменят ролите, ще са еднакви. Така, Мана, видяте крипост, мана. И на мида тая линия няма да е много приятна за Райс, честно казано. Трудно ще му бъде да се справи с Темпор Асасина. Няма нещо, което да му помага така достатъчно бързо и лесно да премахва този рефракшън. Магията, която на практика ще помага адски много на Лим да взима добри трейдове и да прави добри отигравания. Единственото нещо, което безопасно може да го направи това нещо Арайс е именно Dragon Slave, но искаш да използваш това нещо за демидж, реално погледнато. Искаш да направиш някакъв по-добър трейд, даже опит за убийство с помощта на Стоманен също така. И определено тази мидлиния ще бъде много тегава за Арес, но да видим как ще се развие наистина тя. Нико Бейби долу, пълнат е кампът му от страна на Пюрива, даже двоен пол имаме. И Нико в момента е върнал линията дори и зад своята кула. Добра работа тук, фризнал е на добро място. Релакс горе събира експириенса, който Силкит ще получи от този камп, който е направен дабл пул върху него. А Джонсон Фен няма кой знае какъв достъп до каквото иде. Стоманата е достъп навътре в противниковата джунгла е от страната на Рошан. Ще бъде намерен Майл Джонсон Фен, който ще се окаже доста пагубно за него. Когове няма, а когове всъщност има, но няма батария сот. И да видим все пак какво ще се случи. Нагоре се насочва Лимп за тази руна. Релакса се намира там с Хенскен и нещата за поне на този етап са много така мирни, спокойни. Най-вероятно първото убийство горе ще бъде на Релакс, поради простата причина, че е много лесно като Брутмар да се почувстваш безопасно в тия мрежи. Адски лесно е, защото така иначе не те виждат, ти си мислиш, аз съм господ, и в следващия момент попадаш на Сентри Лард, който изключително сериозно така... Господ стъпи на гвоздей. Не така да се чувстваш неприятно. Така, Релакс обаче взема добра позиция, просто знае къде има Сентри Лард, знае какво да прави. Ето го обаче и следващия Сентри Лард, Релакс е в лоша позиция в момента. Релакс е в позиция, в която не може да избяга лесно и трябва да намери някакъв начин така невидимо да се насочи към безопасността на своята кула. За момента ето, прави го. Добра работа от негова страна. Мъдър ход. Арайс на мида върнал е своята бутилка за рефил и се позиционира срещу Темпор Асасина. Ти как мислиш, къде ще има екшън най-скоро? Къде може да очакваме нещо по... Някъде на тройните линии или горе или долу предполагам. Макар че Темпор Асасина вече изтова мелт, му е доста бързо да убие линията на Арайс. Арайс седи без мана, има нужда от поне малко мана за White Strike Raid. Ето му е бутилката. За да може да си осигури някакъв, да я знам, поне минимален шанс за оцеляване, ако Лимп реши да го инициира. Той е 5-ти левел с 6-тия му левел, Псионик Трапа вече ще е наличен за него, което ще бъде, нали, началото на по-неприятните сценарии и развития за линията. Относително такъв, да я знам, спокоен early game, двата отбора знаят, че са в много деликатна ситуация, загубят ли, губят себе си. Олгоре, релакс, инициейшн върху него имаме и Disruptor там, глимп за него няма, но е трети левел и това ще е kill, first blood. Просто великолепен инициейшн от страна на Era и Хенскен, които нанеска просто много сериозен демидж. Винаги съм се възхищавал на тия Disruptor и как седат така и не си качват точките и чакат дебните, за да вземат това умение, което им е най-много нужно и да го направят нали, на най-висок левел, за да бъде най-ефективно. Било то Glimpse, било то Kinetic Field по една или друга причина.
Просто именно Real Access се оказа първия кил, както и предполагах. Неприятно е за него, обаче трябва да седи по-назад, трябва да внимава и трябва да се пази. Силкит също там имаше добър вижен върху него, този сентрилар, така че неприятно. Неприятно за него. Долу през това време, как мислиш, колко е Никой експлоат? нямаше прави минус. А много съм съгласен с това нещо, да ти кажа честно. А ти? Имаш ли някакви, да знам, претенции спрямо това? Предпочитам да не го прави. Защо? Предпочитам да тренирам към Shadowblade, О, защото... намира, ето, намерен е Арайс 2, Псионик трапа го хващат Хенскен, обаче е там стън върху Хенскен. До сериозен демидж, стоманът също е там с стън и това е кил. Много добра работа, стоманът обаче е по средата на екшена. Лимп също се налага да бекне и в крайна сметка един кил за Basically Unknown на милинията. Добра работа от страна на Basically Unknown. Ще ти кажа защо мисля, че за Сларк този Мидас е добра идея. Поради простата причина, че докато Реалакс горе бива изключително сериозно пресиран, той не може да разгърне своя потенциал за момента, като Брудмар има само два ласт хита, което е по-кратително период, по нас Денич от Крушъл. Там се намира обаче и лината на Райс. О, стънът е там, Лимп и е невидим и ще си успее да се тръгне. Всъщност, даже няма да го направим и ще се върне. Джонсон Фенс също е на лице, четвърти левел е само, обаче хукшота не е наличен за него. И в крайна сметка това разиграване се оказа така непродуктивно за Ninja Sin Pyjamas, обаче виждаме, че Хенскен взема така много тежка позиция. Такава позиция, от която не само можеш да вижда къде се намира линията и да глимсне където трябва и когато трябва, но и евентуално ако се налага да нанесе няколко удара. Демич насочва се нагоре, където Реалакс е в много лошо положение, няма разкриване, обаче Хенскен, Силкит, Ера са там, Ера има обаче в него един. Тук Реалакс просто сглупи доста жестоко, но не искат всъщност да пробват под кулата да се бият с него. Това танго, което изяде в общи линии, го издаде къде се намира и ще стане лошо там. Стоманата обаче с навременно действие спасява неговия живот. Та бях тръгнал казвам за Мидаса, защо мисля, че е добра идея за Нико да се здобие с него. Нико няма никакви други възможности в момента, освен да фарми. Защо тогава да не направиш своя фарм най-добрия, който може да бъде, най-ефективното нещо, което може да направиш? Какво значи, няма никакви други възможности, освен да фарми? Не съм съгласен с това, поради проста причина, че отборът му е концентриран върху early game-а като цяло с бърз демидж. Late game-а, бих казал mid game-а, братле. Като early game-а... да скилва тих герои с бики и бита и така нататък, никога кортика стане достатъчно дебил, за да не му пука, че са го ударили. Идеята ми е така, че Basically Unknown, за да бъдат ефективни и да имат дори някакъв шанс в late game-а, имат нужда от един супер зверски на Яден Сварк. Супер зверски на Яден Сварк се прави по два начина. Или убиваш много, или фармиш много. Ако убиваш много, в общи ли ти отдаваш това фарм. Не го взимаш, това е факт. Трябва да си някъде друга, трябва да дебнеш и трябва да се надяваш. А Basically Unknown имат достатъчно други герои, които могат да вършат тази работа. Ето както намида сега, обаче не удари тоя LSA. О, Хенски е на супер малко хелт, Райз го гони и това е Dragon Slave и кил. Имат... се надяват на три героя в момента Basically Unknown да правят спейс за други два. Имат... ами да, именно, това е така. Но за мен лично Basically Unknown има достатъчно герои, които правят точно това, което Сларка би могъл да прави, когато си вземе Shadowblade, така че ако разпределят ролите между, нали, своите съотборници, по-скоро Сларка ще се насочи към някакъв фарм, към мидгейма да се здобие с едно скади. Това ще бъде супер голяма работа, братле. Това ще бъде много, много силно за него. Ни под своя страна и БКВ също му трябва, реално, на Сларка. Трябват му супер много айтеми, за да бъде ефективен срещу противниковия отбор. И все пак, с малко страна Нип,
които се насочват нагоре. Хенскен и Джансън Фен. Джансън Фен вече е 6-ти левел. Хенскен само четвърти, насочват се нагоре. Намира Трилякс. Тръгва да бяга той, обаче е в лоша позиция. Стомани Пюрил също са там, обаче имаме инишиешен. Когове върху Стомани, Релакс, хванат се, обаче стън там не успява да прекрати този ултимат от страна на Ера. Пюрил също е върнат назад 3 кила в полза на НИП. Easiest cut of their lives. Това е положението, брат. Издебнаха ги, направиха ги, нагласиха ги. Брудмара на Релакс въобще не се развива по начина, по който му си искаше помощта от страна на двата сапорта на Basically None. Беше изключително неефективна горе, при положение, че още двама от противникови от босса Смок идваха и ги изненаха по такъв начин. Неприятно, но факт, това е положението. Вкарани когове там е LSA кенсълната от страна на линията. Обаче имаме така сериозни демидж, Нико Бейби също е там, ултимат от страна на Райс вкарва нужния демидж. Там се намира и Хенскен, Нико Бейби трябва да бяга. Въпреки този Shadow Dance, той е на недостатъчно много хелт за момента, за да може да прави каквото иска. Релакс вече горе му е дадена като че ли малко свободата да прави това, с което може да се похвали като Брудмар, а именно да дисръптва линията, да пресира и да прави в общи линии живота на ни по-труден горе. Да. Гадина. Гаден дисръптър е този Брунар. И така. Нещата за момента се развиват много неприятно за Basically None, но поне за мен. В смисъл, единственото нещо, с което мога да се похвалят, е този сварк, който изключително добре се справя на тази долна линия. Фарми прилично. 1500 год по дяволите има в себе си. Да видим какво ще бъде неговото първо решение за айтем. Дали ще бъде Shadowblade. Shadowblade е перфектен айтем за сварк, разбира се. Дали ще бъде директно скади. Дали ще бъде просто casual Orp of Venom, който да му даде възможността да слова противниците и да си направи Sunshine Tiasha даже. Всеки един такъв айтем, който му дава възможност да се залепва за своите противници и да му даде малко повече survivability е страхотен за сварк. Долу имаме трима герои от противникови отбор, като двама са с смок. Ще бъдат разкрити обаче от Арайс и директен дисенгейдж от тяхна страна. Усетиха, че нещо не е наред. Нико Бейби, върнате назад. Ще успее ли той избяга, има Shadow Dance на своя страна. Използва той своят Dark Pact и нанася доста сериозен демидж. Арайс също е там, има ултимат от своя страна. Ще успее ли да убие Рен? Няма да го направи, трябва да бяга. Пюрил също е там, обаче използва Фишер. Хенски е на много лоша позиция и отнася един Dragon Slave. Няма мана в момента, обаче Арайс трябва да използва своята бутилка, за да вземе малко от ресурсите от нея. Пюрил също е там, той е най-близо до Олимпи, ще понесе демидж и болката. О боже, колко бързо умира, обаче там Арайс сериозен демидж понася, Силкит пада. През това време Джонсон Фен обаче хваща Арайс и започва да нася демиджа му вътре в коговете. Ере е там, демиджа върху Арайс е много сериозен, но няма успее да го вземат. Лимп успява да убие линията. През това време Стомайн търси начин да се намери там и да помогне на своите съотборници. Нико Бейби трябва да се обърне да нанесе демиджа на Темпор Асасия. Няма как хване Ера по никакъв начин. Няма и стън там от страна на Стомайн, който да успее да хване. Дисенгейдж от страна на Ninja Sin Pyjama си. В крайна сметка Файтри Кепа показва 2-2 в тази ситуация, като ползата от страна на НИП е по-сериозна. Дисруптора падна преди това, нали? Тачи 3-2 началото, да. Полза на Basically None. Не е хванат от този Fight Recap батъла долу, така че може да го наречем равен този Teamfight. Между време, но Релакс горе се бори около. А което пък дава именно на Basically None по-добрата ситуация тук. Просто наистина... Ера тук ще намери паячетата. Ще вземе доста добри кило от така парички от тях. Добре. 13-та минута, Dreamer е всеки момент ще навлезем братленце в мидгейма. Така че... Ера, който е тръгнал към Орхид. Ера, който е тръгнал към Орхид, стандартно. Стандартно. По принцип за Queen of Pain и ток на сейф лейна. Какво стана? Нико ползва ултимат, за да фарми крипове. Ултимат? Да. Силно. Намиде линията, ще бъде така телекинезната. Ера също е там. Не иска обаче да блинква Стомайен на лице. Стомайен обаче се връща, за да помогне на своя съотборник. Имаме там обаче Kinetic Field и Static Storm в Хуарайс. Недостатъчно, за да унищожи душата му, но поне тялото му и да му вземат парите. Това е положението. Исках да те попитам поради простата причина, че вече навлизаме в този етап от играта, в който както Ninja Sin Pyjamas, така и Basically None биха имали много, много, много добър
просто шанс да обърнат играта в своя полза, както виждаме и с този Рушан, започват да правят отигравания, нужни им, за да получат острието в тази игра. Какво мислиш, как ще се развият нещата от тук нататък, ако се случи еди какво си? Зависи кой етон ще направи Лимп. Нико Беви се насочва само че към Рушан и вижда много добре какво се случва. Хенски е танкера в момента. Нико всеки момент ще му свърши. Ооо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 ! Демиджът! Емо на моментален сил кит, тук ще бъде намерен от Нико Беби. Ще успее ли той вкара паунс? Понаси обаче сега сериозен демидж. Джонсон Фен също е там. Успява обаче Нико по някакъв начин да избяга, но недостатъчно бързо и недостатъчно далеч. Томайн тръгва да се телепортира, обаче тук батерия солта ще го добара. И това са два, три килка. Кога умря? Къде умря долу. Линията? Долу е умряла някак. Jesus! И Лимпи Силки ще довършат в момента Рошана без никакви проблеми. А Рилакс продължава да пушва горе. И има да хента в минус. Два хента в минуса за Basically Anon, помежду впрочем. Вау! Много, много интересно. За Рилакс е нормално. Особено при положение, че бе така пресиран. Има нуждата от своите нива. От гледна точка на Лимп, те питах дали ще е Дезолатор или BKB според тебе. Ами... Бъхава, бързе, защото... Той има рефракшн. Ще му е малко по-трудно да оцелява, но пък когато почне да нанася демидж, тези Лайан, Лина и Шейкър няма да остават дълго на... На ситуацията е така, че от отбора на Ninjas in Pyjamas няма кой да прави демидж. Няма, те имат Queen of Pain и имат Temple Assassin. Другите са просто подкрепят техните усилия. И реално погледнато, поне в началото трябва да направиш някакъв демидж айтем като Temple Assassin. След това, ако се налага, просто можеш да се насочиш към повече survivability, ако се налага. А срещу Basically Anon определено ще трябва да се наложи. Тук стоманата трябва да внимава, защото Джонсон Фен е в изключителна близост, има хукшот на своя страна, може да инициира върху него дори под кулата и да се измъкнат без дори да загубят един човек. Видиме в момента НИП, виждаме, че се така насочват към някакъв ротейшън към противниковата джунгла. Нико си фарми, Shadow Blade на лице за него, да видим какъв ще бъде следващият му айтем. Някакъв куриер се разхожда до него с Ward. Това е новия пет. Летяща овца. Зиви телепорта. А, така. Така. Райс 11 дел, което е страхотно. Shadow Amulet си е взел. Това може да бъде както Shadow Blade, така и Glimmer Cape. Двата айтема са изключително добри на този герой. Мисля, че прекаляват с невидимостите от Basic на едно случай. Следствие на Broodmother Pix. Така е, така е, така е. Но по принцип тия то Shadow Amulet, ако се превърне в Shadow Blade реално, ще даде възможност на Basically Anon да правят лесните инишиешени от страна на линията. Защото имаш един Shadow Blade, цак, влизаш ЕУ и оттам влизат и твоите съотборници. Това влизане под въпрос, понеже виж как е цялата карта в Sentry Wardove. Те няма да... Защото по-трудно е да си... Да, прав си, от тази гледна точка, да. Но по-трудно е по принцип да влезеш в битката и после да използваш Shadow Blade си, за да избягаш като escape механизъм, отколкото да го използваш за initiation. Да, бе, това е хубаво. И си мисля, че initiation ще се получи примерно на Basic. Ама от друга страна са едни 3000 год, които са ти почти целият ден. Так сега. Overlay. Бум. 18 ли? Видяхте ли го сега? Както винаги... Така да ви се набия в очичките. Така, защото отново труд вкарахме в него. Така, Tower сега получава доста сериозен демидж от Лимп. Това ще бъде кил най-вероятно, няма кой да защити. Кой ще вземе ласките? Лимп, иллюзията му или някой крип? Крип. Иллюзията. Лимп беше. Иллюзията може би беше. Илакс се насочва горе, продължава натиска много сериозен противниковия отбор. И сериозна армия от паячата си е така осигурил, обаче лошото е, че пушват мида. НИП не се излъгват от бейта, поставен от стоманен и от 3LX от Бюрио горе, от Джонсон Фен, довиждане. Телепортира се обаче. Лак, да, и аз имах лак. Лагинг лайк мед. Окей. Супер, добре. О, какво става горе? Колко има в Релапс? Да, бе, брат, те го убиха. Ей сега.
Това го изтървах. Само че стомата вече, значи да оценим ситуацията, има два телепорта горе, които са на Ера, който има ултимат, има и на всичко Кюрио, друго. който е там. И на Пюрио, кой се телепортира горе? Queen of Pain, Disruptor, мисля че. Да. Да, Disruptor вече даже е там, а още два телепорта има, идва и Рубик. Насочва се там, има ултимат от страна на Хенскин, обаче от Пюрио с толкова хубав пишер успява да свърши доста добра работа. Хенскин ще бъде фокуса на релакс, успява да го вземе преди да даде своят живот. И имаме в така... Пюрио ще успее ли да избяга? Добра работа прави го. През това време пък Нико Бейби му е дадена възможността да пушне тази дясна линия без особени проблеми. Зете Хекс от страна на Рубика, много много силен пикъп от страна на Силкит. Нещо, което ще помогне на Ninja Sin Pyjamas зверски много в следващата битка. А през това време Ера вече се е здобил с доста сериозни. Няма да видим това, не е ли неговото БКВ, което се насочва към него? Да, именно, именно, именно. Силкит с Аркейн Бутушки, Лимп с Дезолатор ще се насочи към БКВ като следващ айтем. Най-вероятно това е от огромна нужда за един Темпор Асасин. Клокуерка с Блейдмейл, естествено да видим към ще бъде следващия му избор. Сларка. Ох, Нико. Огре Клуб, естествено. Неговият фокус ще бъде БКБ, след това най-вероятно ще се насочи към Скади, но тогава ще има много време. Стоманата се насочи към Блинк Дагер, доста близо е, от своя страна пък Pure Evil. Дори няма ултимат, все още, а минутата е 20-та, ужасяващо положение за него, когато си сапорт. Просто неприятно. Трудно е да си сапорт, особено пета позиция. Гледам този гаден Клокворк. О, горе. Ето го невидимият Арайс фаща тук много добре Ера, ултимат върху него, директно се телепортира, но в правилната посока, не към релакс, а там където може да избяга. Ще убият куриера! Не! Много сте просто. Бюрио, хванате там телекинеза, унищожение. Хубаво. През това време релакс, какво прави сега там този куриер? О, добри стънове тук от Арайс, ще успее да убият Ханскин, много добра работа. Обаче бива вкаран в този кинетик филд, Круша го унищожава. Ще успее ли Рилакс да направи нужното за вземе, поне този Рубик. Там имат Сентри Лард, който го вижда и това е много неприятно. И имат ли още разкриванки? Я да видим. Ето го, ето разкриванката, Рилакс е намерен. Ще успее ли той поне да набие Силкит? Не, джуква много добре тук в момента. Избягват даже и този хукшот и се справя доста добре за момента. Ера през това време е убил Нико. Естествено, елементарно е да го направиш това нещо на един Сларк, който дори в своята невидимост може да бъде унищожен от този зверски Pure Damage. Basically, но в една много неприятна ситуация в тази 21-ва минута. Пюрио се... 15, една минута почивка за Райс. Трепе боболечки сигурно пак. Яп. Пъпи пас, такова тактика. Микрофон да, кажеш. Problems. Не, че другите не те слушате, не? Много горки е Пюрио, много ми е жал за него. А може да правиш толкова велики от игра на един от чекър. Да, има нужда от Blink Dire. Определено изключително важен айтем за него. Линът все пак има своя Shadow Blade, което и позволи да направи доста сериозен демидж на Queen of Pain, но това Blaking Bar от него от страна на Ера. Той е... просто изключително добър блинк в правилната посока му позволи да се здобие с така удоволствието на живота. Долу ще пусне тази тир 1 кула самият той, Ера, и ще си пусне един regeneration и ще си тръгне. Чудесно. За Basic Leon нещата са много неприятни в конкретна ситуация. Определено трябва да търсят те някакви отиграния, там линията е в така неприятна позиция. Той Псионик трап я хваща и добра работа от страна на Райс да се... Обаче Нико Бейби е там, нанася демидж върху Силкит, убива го. Няма все още Блекинг Бар, обаче работи доста усърдно за неговото така здобиването с него. Не успя, не успя да направи това, от което има нужда. Тръгва да бяга, обаче това е сериозен бейт. Имаме стън върху Лимп. Няма все още използван, все още има върху него рефракшън, но успява да го вземат. Нико не го вижда никой в момента. Успява да се регенерира и да се върне, ако иска даже и в битката.
Нико Беби ще намери най-вероятно Лера. Дали ще... да знае вече, знае да не се бие там. Да не се бие там, Джонсон фен пуша долу тия реденицата. Темпор Асасина получи и Лагуна, Блейд и Фингър в Дед. А, нужно беше. Нужно беше. Така е, беше. Свършиха добра работа. Долу стоманата е в една неприятна ситуация, защото да, защитава кулата, важно е, обаче ще бъде лесна плачка за тоя Кокуер, ако намери добър опенинг за хукшот. И въпреки всичко решава да се върне, вече не знае къде са basically unknown. Няма представа дали има още някъде наблизо, не иска да дава живот си, който е изключително ценен за него. Вижте, има 1700 год, така че най-вероятно ще се насочи към закупуване на... О, на върната е пюривал там Хенскен, стънува върху ера, ултимат, никой ще успее да го убие. Прави го ланстопа в стрик Z от Arise в тази ситуация. 2700 год има той, какъв ли ще бъде следващият му избор? БКБ, може би. БКБто е много така полезен айтем в момента срещу НИП. Тук обаче е намерен Джонсон Фен, унищожен от Стомайен, Релакс и Нико Беби. Великолепна работа! Пък тук Хенскен е хват, не успя! Всъщност това е откраднат Фишер. Не? What? Да. Не удари този Фишер на време. Не беше добре координиран. Тайминга не беше правилен. Но в конкретната ситуация, така ли иначе не бяха в добра позиция, basically, но да правят каквото и да е. Да видим сега какво е, каква е ситуацията с нетворта. 13 000 за Ера, 12 000 за Лимп. След това са Нико и Райс. В момента искам да видя Хенскин да бъде наказан. Няма. Кой да го накаже? Релакс? Прямо релакс. Няма. Така е, няма да го... Жал му е на релакс за безпомощния дисръптор. Тук обаче basically ще се върнат в... както виждаме, разликата между двата отбора е никаква на този етап. Беше повече от 7000, от 5000 преди малко в полза на Ninja Sim Pyjamas, но basically вече връщат нещата в своя полза, както по Network, така и по Experience, след тези добри битки преди малко. От своя страна събият доста сериозни пари, помежду впрочем basically, но Relax скоро ще се добие със своя от Black King Bar. От своя страна Нико Беби вече трябва да се здобил с него, да, 10 секундно бъкава. Arise 3500 gold, закупува си Point Booster, Аганим ще бъде неговия избор. Определено не бих го винил за този айтем, много, много добър. Да видим обаче Нип какво ще предприемат. Имат ли смок? Не, джем всъщност е техния избор и ще се насочат към разчистване на зоната около Рушан първо и второ някакви така много лесни нишеши не могат да правят, а ако basically спечелят следващата битка, това ще бъде огромна победа за тях. Това ще бъде зверска победа за тях. Ами, по-скоро ще има трейд на Рушан за кула. Да, стандартния тия две Рушан трейд. Няма кой да отиде там, единствено в момента Relax осъзнава какво се случва, праща на там паяци, няма обаче basically unknown да стигнат на време, за да предотвратят този Рушан, така че това, което ще случи тук сега с драги зрители е в следващите няколко, примерно 5-10 минути basically unknown ще бъдат малко в така дефанзивна ситуация. Реално погледнато и имат или шанс и възможност да направят някакви пик-офове, което да им даде по-силна позиция срещу отбор с Сегис, или да просто да си пазят дупетата яко и да не се дават. О, Олимп се... умира. Къде? Къде? О, хванате, не, стоманата е жив, стоманата е жив, стоманата живее, ще има ли стън стоманата, живее стоман и сега блинк от негова страна. И сега блинк от негова страна. Блинкна се, браво. Машина си ти е стомана. Браво, чето. Така, пуша от страна на basically unknown горе, разконцентрира Ninja Sim Pyjamas, можаха да помогнат. О, ера, тук се блинкат, ако Нико Беби го намира. Демиджа е много сериозен, блинка му следващо 2 секунди, да, така не, няма да бъде наличен, обаче, но просто изключително бързо се зарежда и бива използван, за да спаси живота на ера. Щупени умения. Еп. Нико Беби има нужда от Башер или от Юта Биса в последствие, за да може да се задържа своите таргети, ако иска да прави соло отигравания. Иначе неговият отбор определено може да му стъпне добри килове, но всичко е въпрос на позициониране и тайминг. Това е положението. Брутмара си фарми в джунглата, ето го и БКБ-то за него. Разгиля най-после се здобива с него. Скоро ще има и пари за байбек.
доста добре се е позиционирал. Имаме обаче сериозни така усилия около Тор Шам страна НИП, не разбирам просто какво толкова търсят там. Релакс най-вероятно. Най-вероятно. Круша го дебне, Круша го търси. Опита се да намери релакс, релакс обаче е в относително добра позиция. Скрил се зад обаче силките се насочва там, Ера. в ера е това Джем. джемчето. Basically обаче са горе. В момента ще имат на тука тир 1 кула паднала за Basically Unknown. Видим как се телепортите за отбора на НИП. Всички могат да се върнат изключително бързо и да защитят своя тир 3 кула горе. И това най-вероятно ще бъде ситуацията в конкретния случай. И имаме телепорт от Дженсен Фен на пощитителна позиция. Нико Бей може би ще бъде човека, който ще бъде иницииран, но не. Джонсон Фен успява да така се задържи в конкретна ситуация. Може би даже нямаше да го оцели заради добрия така дисенгейдж от страна на Сварка. Но реално погледнато в конкретната ситуация Basically не направиха нищо. Даваха просто тир едно кула долу. Няма ти какво, кой знае какво да направят. Все пак Ace има от други отбор. Релакс и фарми джунгл. Ей, лак се фарми джунглата. Истина е И това. вята ми лагва зверски. Не, стига. Няма лак. Ми... Добре. Нико се насочва към Скади. Ето го и първият ултимейт орб за него. Пюривал има 2300 голд, изключително щастлив е, даже е екзалтиран за това, че ще може да си закупи този така изключително важен айтем, дори преди 300 минута. Стоманата горе има интересни айтеми, Casual Cloak и Staff of Wizardry. Не само анонимът би могъл да бъде много полезен за него, но Glimmerscape, но и Forestaff, разбира се, всички тези айтеми са много добри. Така че каквото си избере, това ще бъде... Даганим естествено е малко по-такъв Underground item едва ли ще го вземе, обаче виждаме развитието за НИП от към Виждах айтеми. Нико, хексват го. И го убиват. Тук ще да си получи хекс. Охо, Стендин. Арайс тука ще успее ли да избяга, но лага е монументален, какво се случва. Тука... Открадна това страйкър и удари по Арайс. Направиха голяма тъпотия тука. Не знам какво решава. Ами да, сега какво да. Не знам. Няма нужда дори да се ядосвам поради простата причина, че те си. Да, ето и стоманата пада горе. Ми момчета, когато противниковият отбор владее ситуацията, той е човека с Ейса, той е отбор с Ейса, той може да си прави каквото си иска. Не знам дали не са видяли ера, че има джем, в смисъл. Може Може би би. просто никой не го видя, макар че той си има бонус от нощно виждане. Да, като си в такава ситуация или играеш като отбор, търсиш пик-офове, или просто Акаш не вкъщи. се биеш. Да, това е положението. И в момента виждаме така Basically в една много неприятна ситуация. Всеки момент ще радват техните герои, ще се върнат все пак да направят някакво обръщане на играта, но за жалост няма кой да им помогне. Релакс през това време събира просто пари. Фарми, пушва, да, върши доста добра работа в това да премахва вниманието от Basically понякога, но единственото нещо, което е дошло да го спре в момента е Disruptor, който в смисъл си го спре без никакви проблеми и продължава фарм джунглата за релакс. Какъв е плана на Basically в момента? Какъв е плана на Basically в момента? Знам, не го виждам вече. Труден е, Чудя труден е. се релакс какво трябва да направи в случая. Дали да е некробок, дали да е айтъм, което да го направи right clicker и него. По принцип Брут Манарите обичат да правят Orchid Malevolence, Да, с тия BKB-та което да трябва стия. след BKB-то чак да го пуснеш, т.е. да си оцелял до тогава или пък чак тогава си появиш. Което значи, че може би евентуално отборът ти вече е мъртъв. Какво друго? О, имаме вече Initiation там на стоманен, намира Sealkit, Това му имаме се намерени обаче и кой много ще... добър. О, ще успеят ли да убият Sealkit през това време? Колко е върху стоманен? Пирива използва ултимат, не е достатъчно. Арайс понася демидж от Лимп и то е доста сериозен. Там се намират и тези душички. О, Силки ще успее да се телепортира. Върнате назад, но в точно правилния момент. В смисъл такъв беше върнат назад. Тук се телепортираше последния Телепорта му момент. беше А в не, кучетото. Blacking Bar има, Blacking Bar има. А, Пусна добре. си е Blacking Bar, точно в базата, като отишъл. Добре, чудно. Спаси се, релакс тук в конкретна ситуация. Нико Бей през това време фарми горе, но и пушва, нанася сериозна щета на противниците. Обаче така като
си изправен пред противници, които не им похосовно. Това трябва просто да 5 мемуш. Basic не едно правят 3 мен. Какво е това 3 мен? Това е някаква... Ими аз за това... Владимир Пенев стратегия. Не бях фен на сварк с Мидас, очаквах да се бият от рано, но реално това Мидас беше се тая. Тоест, планът ми си остава такъв, защото той си направи Мидас, направи си следващия айтъм и нещата си останаха същите. Да, ама в... Добре, 4200 има релакс в момента. Имам чувство, че релакс не знае какво да направи в момента. Да. Релакс, какво ще правиш? Я да ви разгледаме сега, какви айтъм има тук. Примерно... Блейд или Хекс, или... Борман Шилд, защото е супер беден, братле. Не знам. Пади си още парите, приятелю. Добива се Нико с две топки вече. Нали сещаш, има топки, Нико. Ще, може би ще стане така доста... Отровната му трея и сърчицето. Така ли? Да, Point Booster. Много неприятно е Лак братан. Много. Да знам. Я да видим какво се случва с нетворта. Сега не е чак толкова скандален експириенс в полза на НИП. Нетворта също е в полза на НИП, но днес кой знае колко много. Нашите момчета все пак не са все още супер назад. Но basically едно като че ли нямат просто добра организация в конкретната ситуация. Нямат възможност да направят. Нямат възможност да направят, де знам, някакво решително отиграване. Някак си не ми хареса как им се разви играта в началото, понеже те 100% изненадаха НИП с този Брудмазър и НИП реално нямаха отговор и бяха форснати да купуват центрите като побъркани и дъстове. Дори в началото стартираха с две центрите на Дизруптъра и две на Клокворка, yep. Не знаеки къде ще е Брудмазъра. И вместо да утилизират те тази преднина, която имат от Бейскинан, т.е. оставяйки горе Брудмазъра, колкото и лошо да му беше сам срещу трима и долу да разчитат. О, намират го, обаче Силкит прави нещо много... Аз па Силкит, релакс прави нещо много важно. Директно пъкава и се телепортира. Добре. Не успя да оцели хукшота на Джонсон Фен, обаче надолу се насочва отбора на Ninjas in Pyjamas Pure Evil и Столманен са се зашанили много здраво, брат. Братан, Нико Бейби през това време пушва горе. Какво? Блинка. Блинкна точно преди хукшота да мине през него. Ооо, братан! И тръгва си Столанен просто поживо поздраво. Все още няма достатъчно пари за да заформи следващия си айтем. Като става в изред и колко ми стрелят като някаква абоминейшън. Трябва да обяснявам как Бейскинан според мен трябваше да се възползват от този дистракшън, който прави Брудмазъра върху трима от героите на противника и просто да пушват някоя различна от тази линия, да карат противниците да се отекат, което ги прави още по-отчаян. Добре, дошъл до нашия новия ни фолър. И в момента НИП си взимат и Рушан, още два удара и ще е размазан. За пореден път взимат Рушан и Initiation имаме върху Pure Evil, който беше най-близкия. Добър вижен имат, просто дават им ги тия лардове, тия псионик трапове, просто великолепно е техното постижение на този етап. Нико Бейби през това време пушва горе. Уоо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 
но God damn it! Карта ме да ставам субективен. Нико беби, горе сериозно е, обаче напънал противниковата тир 3 кула, това е нещо хубаво, това е нещо хубаво. Тир 2 долу за тир 3 горе може да бъде много приятно нещо за нашия отбор, но естествено демиджа няма да бъде достатъчен. Джонсон Фен има ли ганим? Да, има го и хукшот е на лице за него. Използване Shadow Blade в страна, никой ще опита ли да направи нещо тук. Джонсон Фен е в неговата просто така среда, обозримост, опитва се да уничужи. О, много добър, много добър. От страна на Райс, директно използван от Райс Shadow Blade. Ще опита ли да спаси той своя съотборник? Ще успее ли той да избяга? Няма да го направи. Контролът е просто вездесъщ. Релакс от твоя страна. Си закупи най-после Плейтмейл. О, ес, мафака, най-вероятно това ще бъде... Чува се дали ще бъде... Шива е за мен това. По-скоро, в смисъл, тук нататък Брутмар едва ли ще бъде някакъв райт-кликър, по-скоро някакво ютилити ще донася за своя отбор. Така ли иначе,
уж трябва да имат достатъчно демидж, за да убият поне двама от вашите таргети на нип бързо. А в момента... Да, те отново имат Aegis. А в момента Сларка е с 40 секунди в бокса. Той Фишер е само няколко секунди. 10 ли беше, 12 ли беше, 7 ли беше, колко беше? 8 секунди. 8 секунди. It's crazy lax, motherfuckers! Ето така, братле. Чакайте, не ме виждате. Йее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 ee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 
your leg, вау, и така. А, така. Пушват много сериозно. Глиф има на страната на Basically Nomad, ще успеят ли да направят нещо, я видим каква е ситуацията. 11-1 за ERA, ОМГ, а продължават да сноуболват с Network Experience, като вече са над 7500 клонет към 10 000 в полза на NIP. Успяват тук Basically Nomad да си задържат култа. Според мен е една от причините NIP да не искат да пушнат в момента е тоя лак. Поради простата причина, че просто не си сигурен какво може да се случи в тази ситуация. Earthshaker има... Кажи. Има две магии, даже три, които са... Разчиташ на правилния момент да ги каснеш. Хукшота, ултиматът на дезерта, ултиматът на Queen of Pain и лага, като ти излъжи къде точно са противниката герой, може да ги мислиш тия магии. Оставаш без нищо. Кои бяха тия пичове, дето играха срещу Навели, играха на International 5 накрая? Я кажи. Кои бяха тия, дето играха срещу... International 5? Да, на квалифайера европейски. На финала. А, за нова? London Conspiracy ли не бях? Не, как London Conspiracy? Кои бяха? Нова. Айде, де! По принцип си мисля, че са четирите котви, ама... Мама им бяха в четирите котви, които не... Добре, не знам. След тая, където Queen of Pain си вкарваше ултимата на нищото. Хайде, ERA, моето момче, знам, че го желаеш. Знам, че можеш да тронеш. Насочва се той към рефрешер по дяволите. Това е зверско. О, намерене! Какво? Намерене... Това... Иллюзията на Рубика. Скандал. Събилите. От Джонасон фен. Рубика се е здобил вече с Glimmer Cape. Чудесен пикъп от негова страна. От Хенскен. Също има Glimmer Cape. Батко от яйте ми. Определено срещу бързи герои като Лината и Лайана би могъл да се възползваш от тея Glimmer Scape-ове, но само единствено ако ги пуснеш преди да си набият ултиматите върху тебе, защото ако го направят преди това... Става просто... е дума за Вега. За Вега, да. Вега ли бяха? Да, Вега... Хайде момче. Знаеш, знам, че го желаеш, ERA. Знам, че го можеш. Той е в кръвта ти, вратленце. И ти си там от този северния район. Няма проблеми. От своя страна, Basically Nomad да видим с какво, ето го Black King Bar, помежду прочим с линията, прословутия Black King Bar, Нико с нови мангизи, Real Axe от своя страна. Опа, намериха на мит на горна руна. О, намериха Райс. Директен Хекс. Просто ни правят това, което трябва да правят в момента. Basically Nomad се опитват да адски много, ама всячески се опитват да разделят НИП. НИП обаче стоят заедно. През това време Нико нанася демидж горе върху този таурн, там се насочва ERA. ERA има ултимат, това ще бъде пагубно за Нико Бейби, ако конкретната ситуация не се развие в негова полза. Успява той да си осигури. Оооо, инишиешен върху Нео Джонсон фен, обаче там великолепна работа от страна Стоман, който помага. Лага е монументален. Нико Бейби използва Black King Bar, своя Dark Pact и се опитва да се телепортира, докато е в ултимат, че го направи. Машинално, зверско, много добро, обаче Стоманата едва ли ще има същия успех. И бих казал, че горе нещата се развиха. Окей. Окей. Никой не умря. В смисъл. Да. Окей. Но предполагам, забелязваш как тия Shadow Blade не се отплащат. Не се отплащат определено. От гледна точка на това, че ако просто не можеш да ги използваш за бягане. Но. Дори не, за разхождане, както не можеш. Каза, преди малко. Така ли каза? Лаг. Показа. Не каза, показа. А, добре. Защото отиваш си покрай тук, по стълбичките си ходеш край горе на руна. Да, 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 именно. Секрет шопа и просто с този джем си го видяха и си го стопиха. Значи, по принцип, нямаш друг избор като Basically Nomad, освен или да ходиш като петима, за да си просто да дадеш максимален отпор на противника, когато се случи някакво такова стълкновение, или да убиеш човека с джема. И да делардваш, да вземеш този джем, да си свършиш работата от своя страна. Толкова пари имаха, Relax има толкова много пари. Един джем, сега ще видя, кулдаун ли е джема? Я, за тях. Как ще на кулдаун, те не си купували? Не са купували, не са го купували, за това си чудо, нали, нещо да не е на кулдаун, да не би да го е шипнал, той
Охо, рефреша за ера. Шопа... Не знам, то шопкипър, братле, може да е някакъв циганин такъв да ти иска го е 10 продал, пък хиляди... Не го е продал, пък има кулдауни. Да бе, прави се. Ами... Тук има, тук няма. Аз се чудя на кой от героите на Бейски на момиче толкова много краката, че другите не искат да са заедно с него и реално не се... Да бе, и аз това се чудя! Ма не искат да се съберат просто, не искат да се съберат просто. Relax от своя страна върши нещо много хубаво. Да, окей, пушва. Но в момента... В момента той има най-скандалните. Той не е бил в нито една битка за до сега за Basically. Но. Нито една битка. Той само е бил бит. Което е. Аз не мога да разбера всъщност в момента нип как продължават да търпат това на хаос от страна на Basically. Защото горе Сларка пушва за пореден път, кулата горе е на 1-2 удара, което може да означава паднали бараки за нип преди паднали бараки за Basically, при положение, че нип държат тая игра просто в двете си ръце и спали се и се стиснали много здраво. Джонсон Фен хваща обаче Нико Бейби директно се така маха от тези когове. Стоманата ще го намерите страхотен блин от страна на стоманата. Ще се опита да се телепортираш, успели да го направи на време. Прави го машинален, стоманен, направо от тип кон, много добър. Ужасно малко хилт има в принцип този герой в момента. Ей, Лакс, до кога ще играеш PvE, мафак, почни да пушваш, почни да... Пулата тебе чака, бе. Добре, сега ще се извиня само малко, само малко ще се извиня на всички зрители, защото тази игра макара да... Знаете, не малко знам, да... Никой... да се реджам такова. Никой стоманата завъртяха 5 човека от НИП и останалите от Бейски Клиан просто сидяха и си чуят. Много ясно, because... Просто, бяха шоуто. Staying alive. Това е, това е да имаш билети са най-доброто място. Джонсон Фен сега обаче ще намери стоманец. Стоманец може да бъде много сериозна жертва. О, ето го там инишешен върху него. Ера също идва с Булца в Традо. И това е кил! Отново върху играч на Basically Unknown. Кога ще видим нещо по-така, приятели? Приятели, дайте да видим някакъв кил. Някой с 4000 код. След байбек му стават 1000. Тори Йокс въобще говори ли английски? Те са му... Те са научили примерно изречение на гръцки, са му казали, ей пичага, въобще не искаме да те виждаме цяла игра, че стоиш в джунглата. Те му викат, не, той си мисли, да и да, ясна работа. Да, братле, то не или знам, обратното ли скандал. То още има обаче отиграване върху Нико Бейби, вкаране назад и да бива осуетен неговия опит за телепорт, насочва се на там Олимпиера, ще се опита да го убият, това, че използваме Блекинг Бар от негова страна, ще се опита да избяга той, ще вземе ли прекия път през Рида, така прави го. Добра работа, обаче директно блинково от страна на Олимпиера, опита се да го намерят невероятен от страна Джонсон Фен, успя да хване Нико, обаче може би пак ще успее да избяга! Не, просто няма как да стане, братле. Е, няма какво да стане, братле. Значи, няма какво да стане, братле. Разбираш ли? Просто няма какво да стане, братле. Вече действително това е проблема им. Брут Мадъра има 4000 год в момента. Но Брут Мадъра гона и года и напълно юзес. Ако си вземе, примерно, сега един... Аз не знам още какво мога да си вземе, братле. Хекс вземи, бе! Вземи Хекс, бе! Вземи нещо напри! Вземе много дана, можеш и абюсо да тренира. Напри нещо като хората е горе па линията, пушва в момента. Опитва се да направи просто... Това е едно от нещата, които Basically Unknown имат на своя страна. Може би единственото в цялата игра, което имат на своя страна, е това, че могат да отлагат своят ужасяващо грозен край вечно. Ето сега Пюрил отново ще вкара Фишър. Вечно! Ето Фишера. Чакай. Фишера сега. Некато да имаш. Браво, момчето. А така. И сега. Обаче те ако решат да инициират, блинковете са на лице, Олимп е хванат там. Грешката просто трябва да бъде направена от НИП. Защото Basically Unknown... падна вече тир. Три кулата отворени са бараките в, на тази мидлиния. И къде се намира Райс? На лице е тук на мида. Горе можеше да се опита и той да убие кулата, но тая кула... Тя може би ще умре от крип, не. Basically Unknown са толкова близо, вратле, до победата и толкова далече в същото време, просто е абсурдно, врато. Знаеш какво си мисля, вратле? Това е стратегия, бе, вратле. Слушай са и много, много внимателно, вратле. Защото ситуацията е следната. Basically Unknown, вратле, чака да стане 110-та минута, когато... хората ще имат нужда от примерно 300 секунди за да се разпанат. О!
За първи път, за първи път ще видиме опция за фаше на Рошан. Инишиешен върху Арайс, имаме и сериозен стън върху него. Никос се опитва да убие Лимп, ще успее ли да го направи? Това ще бъде изключително важен кил върху него. Успитва се там да намери килава, но лага е монументален. Лимп ще падне все пак, ще успеят ли да го вземат? Да, това е кил! Ера обаче също е там със своето ултимат, рефрешър и зверски монументален демидж. Нико, сайленснат, хексът, унищожен. Релакс със своя ултимат и Insatiable Hunger оставя жив толкова много време, но отново Basically Unknown загубва този тим файт. Full team wipe. Full team wipe за НИП. Чакай, конспирацията е много важна. Не се е получило сега. Чака 110-та минута, братле. 110-та минута вече НИП нямат байпеци. Те са ги убили веднъж при това. Хипотетично. И тогава 300 секунди, все още не сме виждали релакс битка, братле, на 110-та минута. И сега го видяха? Не! Това е иллюзия, братле. Не се е случило. И релакс все още не е бил в битка. И изведнъж, братле, релакс слиза, братле, с 6 айтема, братле, 6 слотнате в куриера, братле, има рефрешер, шива, такова некро и още 7 айтема, братле, само в куриера има. Два куриера купува даже Basically Unknown заради релакс, брато, който складира своите други айтеми. Знаеш какво? Наприл си е макро, братле, и го е скрил от тези админите там да си мигновено да си сменя айтемите 6 слота, братле, с тея в куриера. Разбираш? Толкова е, брато, адванс стратегията, че ние не я разбираме. И сега не разбирам и как не са загубили до този момент Basically Unknown. Обаче, хвата Лим тук, много невероятно за отиграване, ето я грешката, ще успеят и да го убият на време, правят го. Имаше обаче той Егис, доста добра работа от страна Basically Unknown, Джонсон Фен там, лакваме, обаче все пак, все още нещата се развиват доста добре, релакс със своят така, Асад Кюрас и с Insatiable Hunger се справят доста добре. Хвате в Елу Септър Ера. Успитват се обаче да убият Лина, добър форстаф от страна на Basically Unknown, връщат го назад, успяват да тренат едно за едно. И не, едно и Егис. Едно и Егис, това така. Започна ти действа тактиката. И не. Unplayable, it's fucking край. Да, брато. Край. Jesus Christ. Ами, играйте утре, бе. Я и за сервер, бла-бла-бла-бла-бла-бла, добре, какви сте работи? Печаги през тази кратка пауза, в която има зверски лаг, да знаете, че в бързките социални мрежи няма лаг. Всичко се разпространява монументално бързо и апелирам към вас да се свържете с всички ваши фенове, приятели, добри, така, познати. Аз затърмахната фърмата продължава. Да, братле, но в конкретната ситуация просто искам да помогна хората да споделят стрима със свои приятели, познати и наляво надясно в своите социални мрежи. Ако се забавлявате докато гледате в момента стрима, споделете това забавление с вашите приятели, да направим монументално много зрители и да се кефиме заедно на Basically Unknown, които са изключително потенциални в момента. Ето, клокворка на Ninja Sim Pyjama купи по-важен айтъм, отколкото Релакс ще купи за цялата игра. Фотус Орб. Релакс е в добра позиция, има Скул Башер, между прочим, добър. Скоро, ако не свърши играта си ще пет. Добра работа. Да, Нико Беби също се насочва към този Abyss Blade, изключително нужни айтеми. Започва да се развиват за Basically Unknown нещата, но трябваше да чакаме толкова много време, за да видим някаква реална ситуация да се така случи в тяхна полза. Куин в ПМ вече се чуди какво да си купи и втори левел бутсов трябва да виждаме за нея. Райз долу се просто... Пишем на стомайен на Steam да си купат джем, сериозно. Баце, не, ти го ли си, защо да си купуват? Смисъл... не знам. Да, джема е важен, мъртле, ама трябва много да внимават с него, защото ако го вземат под другите, става страшно. Няма два, къде е другия? Те си имат джем от 20... Джема е в Джонсон Фен, да. Не в Джонсон Фен вече. Добре, сега са го преместили, ама... Аз си помислих, че са го изпуснали, ама не са явно. И така. Насочват се към Meet Ninja Sim Pyjama с Smoke, ще опитат за първи път от много време отчаяно действие или може би по-тактически правилно с Smoke, да не ги знаят противниците. Арайс обаче не успява да го хванат телекинеза, обаче Арайс по-на сериозен демидж, това ще бъде кил върху него, използване и кулдаун от страна на Disruptor. Върнат е назад, обаче Нико Беби използва той своя ултимат поради причината, че просто се притесняваше за своят живот, обаче реално погледнато той
просто нямаш, просто на хаос използва своят ултимат. Това е положението. Райс беше хванат от подлото и коварно отиграване на Ninja Sin Pyjamas. Сега Ninja Sin Pyjamas с петима се насочват към нашата база, където вече няма какво да ги спре. Няма какво да ги спре. О, стомана е фърлен напред. Лимп също. О, ще успеят ли да убият стоманата? Изключително неприятно е за него положението. Да, прави го даже и то Steel Kid с своите добри стилове. Релакс там бива върнат назад. Битката просто е неравна и жестока. И Лимп и компания успяват да вземат бараките на мидлинията. Първото огромно, огромно постижение за техния отбор в базата на Basic Level. Лимп е доста сериозно блокиран там. Лодосорп има сложен върху него. Изключително добра позиция за него да пушва. Въобще не му пука, прави си каквото си иска. Това ще са втора линия бараки. Ужасяващо, невероятно пократително положение в момента. 13-37, 18 разликата между двата отбора вече е повече от 20 000. Реално проблемато, Basic Level изпуснаха. Много плахо играха. Много добре, плахо играха. Best of 3, стига сме ги хранили. Не бе, аз не ги храна, братле. Аз не сеш като, както впише, както в тия филмите, като някой направи нещо. Бате, не съм ти ядосан. Просто съм разочарован. Сеш се. Не съм ядосан, разочарован съм, брато. Защото искам проактивност да виждам от тях. Малко по смислени плейове. Малко по де я знам, желание, брато, за информация, защото те не желаят информация, брате. Те в момента, те желаят просто да си му остават на мира, да си фарма, брате. Е, не става така, брато. Те естествено ще ги бият на всеки. От тия 37 кило, примерно 70% са пик-офи от страна НИП. 70%, брате. Не съм сигурен, че в тимфайтове са дали повече животи, отколкото в такива просто пиков по ситуации. Фанатизъм позиция. Да, реално. Blink Dagger за Broodmother. Добър айтем. Ще му даде по-добра позиция на Relax, определено в тимфайтовете. И нужно е просто да поддържат някаква относителна чистота на тясната страна на... Защото не мога да изчистиш всички лардове. Да, обаче поне да си поддържаш гората чиста, на ключови позиции да имаш сентри лардове, където можеш да премахнеш, нали, вижен от противникът стрелак. Какво? Олвин са бейски в момента. Нека си купи абюса без да пази за байвек. Да, ще се насочат към горната линия, където Тауъра остана на 100 хил преди много време. Ще опитат може би да вземат нещо там. Оставяне пюрива на мид линията, нали, в базата, което ще забави доста сериозно Ninja Sin Pyjamas. Обаче виждаме така дефанзивна маневра от тяхна страна. Може би като че ли се насочват или към мид лейна, където ще решат да направят решително отиграване върху тия четворките, или ще се насочат нагоре, където ще се опитат да убият Basic Level Gnome преди да са успели да вземат те и да върнат бараки. Ужасяващо е положението на Basic Level Gnome в момента. Опитват се всячески просто да направят нещо, което да ни даде победата в конкретна ситуация, обаче няма как. Трудно е. Джонсон Фен няма телепорт, между прочим, което ще му е много трудно да се качи горе да помогне на своите съотборници. Стоманата обаче трябва да бяга. Стоманата тук е в много неприятна ситуация. Стоманата е мъртъв, братле. Стомана, къде отиваш, братле? Стомана, ти си мъртъв. Телепорт, не желаш да го ползваш. Просто трябваше да се телепортираш, братле, от безопасността на една скришна позиция. Петю, защо смърши не му купи закуска? Да, защо? Заради това. Главен сигурно не се случва. Долу обаче, може би ще имаме инишиешен, само трима са там. От страна на Ninja Sin Pyjamas, Пюрива се опитва да се телепортира, сега дали ще успее да го направи. Да, в крайна сметка, да. Но няма кой просто да помогне за някакво отигране там. Хубавото е, че за Лайна остават само 30 секунди. НИП играят много плахо също така. За мен те имаха възможност да вземат тая игра преди много време. 110-та минута, приятели, не забравяйте. Мъч, такова. Това е пророчеството. Ако Basic Level Gnome успеят да стигне до 110-та минута, ще успеят да убият противниците си. Значи, гледай са, къде е втория куриер? Всеки момент ще закупат Basic Level Gnome втория куриер и ще започнат да го пълнат. Той ще е шано куриер. Швейцарски куриер ще е това, втория. Нали се сещаш? Пачо шанси чакаме. Да, реално. НИП играят наистина, но не искат... Пресовство на публиката сте, бе, екзаватирайте се, влезте, направите три грешки, изгубете играта. Да, бе, истина е това. За какво играете така? Не, бе, няма проблеми, хубаво. Минути и 30 секунди до Рушан, са
А, basically му питаха веднъж да предотвратят взимането на този Рошан, даха живота си тогава. Имат по принцип шансове basically анон да направят нещо, обаче трябва просто да имат повече информация, да знаят къде се намират противниковите играчи. Във всеки един момент трябва да са готови да правят пик-офи. Те имат Релакс, героите, които... Кой? Релакс си пусна бик и бит, след като беше ударен от Rocket Flair. Добре. И го пингват като побъркани. Изи, вратле. Някакви спектатори. Гус фраба. Гус фраба. Всичко е наред. Така. Само исках да кажа, продължа да говоря за това, че... Да. Ми... Сори. Не. Реално погледнато, ако трябва да... Цялостната идея... Ере, има вече... Ай, скади, брато, да, хео. Е, става за... Той вече се чуи за какво си дава пари. Да, бе, братле, аз ти кам. Но ситуацията за мен е така, че... защо ти е Vision и лардове в твоята джунгла? Момент. При положение, че нон-стоп защитаваш собствената си база и не излизаш от нея. Нали? В смисъл... Easiest question of your life. От друга страна... защо да лардваш като другите имат джем? Нали? Това малко ми звучи като... както казва, както бях малък, майка ми казваше, отиди си изми ръцете. И аз си викам, защо да си измия ръцете, като пак ще ги изцапам. Тя, еми, бъркни си в газа тогава и ела да ядеш. така ми каза точно, да. Не, ще го бъдам. Възпитателен урок ще си го запиша. Да, сега почва да ми действа много ми е съжалявам. Да ги карам си бъркат дупите, ако не желаете. Съжалявам. Да, реално. И... Ейс за Ninja Sin Pyjamas. Вече не знаят какво да остава, за да вземат сиренцето. И така. Стоманен. Има вече 4 став. Айтем, който за него отне 57 минути. Не, малко по-малко. 50 да кажем, хайде. Blink Dagger е бил просто до Blacking Bar на Brood Money и затова се е получил това нещо, случва се от време на време. Пирива успява тук за... О, даже не успява да блокне... Добре, обаче върнат Елимп зад този Фишер, ще успеят ли да го вземат? Не, пуснат даже Lotus Orb върху него, пуснат и Glimmerscape. Последната линия Бараки, последната линия на защита на Basically Anon в момента е под обсада от Ninja Sin Pyjamas, с които имат не само Aegis-а, не само около 35 000 нетворд в тяхна полза, но и силата на домакинството, публиката ги подкрепя, вика в момента тях екзалтирана. И ще опитат да намерят Лимпи да го вземат. Бюрива унисира сам върху Ера. Какъв мъжага! Унищожават Ера, не го правят! И през това време обаче Ривак се наси демидж върху Сил Кит, Нико Бей през това време е фокуса на Джонсон Фен. Лимп не може да нанесе демиджа, няма кой да го направи, Ривак се хексан. През това време Ера... Всичко ще бъде следващата жертва. Брутмара се опитва да намери някой там да го убие. Нико Беби трябва да бяга. Добра работа от тяхна страна. Успяват да убият някой човек. Обаче директните байвеци телепорти правят нещата, нали, да изглеждат малко така седно. Нищо не са направили, basically. Но Нико Беби опитва се да избяга. Върнат назад. Даже не съм сигурен, Ник Хенски няма рефрешер, братле. Само са си рефрешва Клим, сега така. И няма, братле. GG, колното от basically. Задържаха до 60-та минута, изключително дълга игра, но в крайна сметка след тази отчаяна защита в последния момент не успяха да направят обрат в играта и да се върнат. Коментара върху тази игра, ако просто ще дължен съм нали, да кажа нещо все пак за нея, и то е може би, че двата отбора започнаха добре. Битката още в самото начало на играта беше много успорвана. Към мидгейма, когато basically Anon трябваше да започнат да правят това, от което се нуждаеха да правят. Да правят пик-офи, да правят отигравания. Беше момента, в който Nip пък вместо basically Anon да правят отигравания и да правят пик-офи, Nip започнаха да правят рушани тогава. И то много скришени добри душани. Basically Anon не отговориха с нищо и в следващите няколко десетки минути, в които те трябваше може би по някакъв начин да търсят
възможност да излезат напред в играта или да се върнат поне на ниво, на ниво, нали, на базово ниво, на едно базово ниво, те предпочитаха да фармат и да split пушат вместо да се бият с NiP. Да, NiP имат зверски тимфайт, всеки го може да го види това нещо, но с Лина и Lion просто пък и не им връзаха някои пиков опити, които се опитаха да направят. Смол ганковете им бяха осуетени, предотвратени, предсакани няколко пъти. И може би това до някъде има и психологическо действие върху тях, накара ги да се свият в собствената си база. И в крайна сметка, след продължителна стагнация, така жива кома за Basically Unknown, NiP успяха да се здобият с победата. Дримаре, нещо да добавиш? Ами, както каза, по време на играта не си изиграха правилно стратегията, според мен е от Basically Unknown, т.е. пиковете не си изиграха правилно. Не знам кога точно е била стратегията. Трябваше с този изненадващ пик на Broodmother да търсят някакси развръзка след това, а не да го оставят да бъде храна за врага и в същото време да не правят нищо друго. Както и да е, игра е 0-1, просто игра 0-2. Добре, живи и здрави! Ако искате да гледате още от нашите YouTube клипчета, продължете нататък. Имаме още много интересни игри, а иначе играта започва, продължава всъщност след малко.